Уважаеми колеги, днес 13 февруари е най-щастливия ден за нашето царство, защо не и за световното. Защото пред вас ви представяме нов кошер, който доктор Любомир Проданов изложи. Михаил Михайлов твърдил, че не е добрият кошер за пчеларстване. Съгласни си с него, че може да има такъв кошер, да е най-добър и да може да се създаде от вашия опит. Добре. Сега ще ви кажа, този кошер удовлетворява потребностите на пчелите и на пчелара. Докато сега съществуващия кошер удовлетворяват само пчеларите, не удовлетворяват потребностите на пчелите за естествено жилище. За естествено жилище на пчелите почват да градят своята пита непосредствено върху стената на кухината. Докато при разморния кошер пчелите почват да градят своята пита непосредствено върху летвичка на рамката, която рамка отстои от стената на корпуса от 8 до 9 мм, както казахме, е пространството на ланстра. В това пространство се образува между двете пики, позволява топлината, която се образува в гнездото от пчелите, да излиза, разсейва в околната среда, в пространството на ланстра и така се губи топлина от пчелното семейство. За да се намали този разход на енергия, пчелите образуват кора. Сбиват се в едно друго, образуват кора, което предпазва от излъчването на топлина в околната среда, в пространството на ланстра. При което, ако се топъл и влажен въздух, когато се допре до някаква студена повърхност, кондензира и образува влага. И се получава мухлясване на питите и на стените по кошера. Докато при този кошер, това разстояние между двете рамки се затваря плътно една до друга и не позволява излизането на топлината в околната среда. Пчелното семейство живее само в границите на рамката. Това малко кошерно пространство позволява оптималната температура на развитие от 35-36 градуса за много кратко време и позволява тази топлина да се задържа много лесно, защото няма излизане на топъл въздух в околната среда, както се получава при санирането на блоковете с фибран. Това малко кошерно пространство позволява пчелите с малко разход на мед да постигнат тези оптимални условия за живот. След което семействата се развиват много бурно и бързо. Най-бързо се развиват в тези кошери, както тръбната се развива най-бързо, защото температурата е постоянна и затова този кошер е подходящ за най-бързо да си хваща. Второто предимство според мен, което има, е за майкопроизводство. Развитието на семейството се постига много бързо и ранно. Пчеларите, които отглеждат майки, могат да пробват този кошер за производство на ранни майки. Второто голямо предимство на този кошер, че липсват цели етапи от пчелната технология. Есенно, зимни и пролетно развитие на семействата. Аз заземявам пчелното семейство по време на варенето на меда, след което отварям пчелното семейство чак през края на март, април, тъй като това е имитация на хрупа. Всички семички се развиват, разширяват се, без да налагат труда на пчеларина. Недостатъците, които твърдят, че има, е, че се работи с рамки. Затова казват, че тази система е остаряла, не функционира. Но както знаете, корпусната технология предизвика заболяване на водно-двигателния апарат. Тук най-тежкият примет, който дигаме, е рамката. Това който поставя вътре рамките в корпуса. Пак ръката на пчеларина. Когато се работи с корпусната технология, който препоръчват специалисти, пак се работи с рамка. Рамките излизат всички в корпуса. Ръката трябва да вкара, например, когато искаме да разширим семейството да сигурно развитие на два корпуса, за да се сложи втори корпус в семейството, се слага корпус с 50% восъчност и 50% хитие. Но за да се направи това нещо, пчеларин трябва да дигне този корпус, после да го сложи на второ място и после пак да го върне. Това е хамалска работа, която при този кошер е липсва. Те семички се
развиват рамка по рамка напред. Другото, което казва, че недостатък, което повече се рулят. Като платачи на топло разположение на рамките предизвика задух при пчелите. Само че тук при този кошер не може да се получи задух, защото когато се отворя предна и задна прелата, става течение. Така че трябва да внимавате, когато работите с този кошер, да не се получи течение. Както се получава течение, когато правите комин за предпазване на рамките от воздушен молец, така се получава и течение при този кошер, защото той е повече от 1 метър, 1,20 повече. Ако се използват всички технологии, които се прилагат при другите кошери, системи, кошери, просто роеви мероприятия, и този кошер не се роят. Другото, което твърдят, на което е недостатък, е, че по-бавно се работи. Наистина по-бавно се работи, но за това пък, като се прибавят тези липсващи етапи от развитието на цялата технология, като есенно, зимно, пролетно развитие, съхранение на рамките от въздушен молец през зимата. Тук няма складови помещения. В кошера всичко това е на пчелина, това е всичко необходимо, което е необходимо за пчеларстване. Плюс това, когато искаме да направим отладка, при този кошер се посъпва по следния начин. Взима се от една или две рамки запечатано пило с майката и една-две пити с мед и прашец и се слага отзад, прегражда се семейството с тази преграда, отваря се и задната прелка и така се образува отладката без да се носи стойки, дъно, корпуси и така нататък. Така че тук изобщо както каза, най-тежкият елемент, който се дига, това е рамката. Но плюс това е предимството, че лесно се обслужва, тъй като, както каза господин Михайлов, няма корпуси, няма магазини. Затова е удачно за тези, които имат проблеми с опорно-двигателния апарат, с инвалиди. За мен това даже е специално този кошер е за жени, защото до сега жените бяха изолирани в помещението за варене на мед, тъй като работата в пчелина е хамалски труд. Този кошер позволява тези жени, които искат да пчеларстват и да се докажат като пчеларки, е този. Уверен съм, че след години, пчелар на годината ще бъде жена, която работи с този кошер. Така че наближава 8 марта, колеги. Вземете на вашите съпруги този кошер, мисля, да купувате чеша, подарете им един такъв кошер. Дава на доктор Любомир Проданов от пчеларски център Южен Стара Загора за представения тунелен кошер.